И така, какво става, хора, аз съм CreativeBG и днес ще направя една кандидатурка за Amazing World. Привет, сървърче. Сървърчето е на Amazing, т.е. на Fenat. И сега правя кандидатура. Така че, това са ми постройките, нали, които съм строял. И да, това ми беше първата. Тук виждате, тук има печки, крафтинг тейбъли. Тук нарочно съм сложил тия славовета, като излизам нарочно да не се затварям вратата това, а тя автоматично да се затвори. Тук има Fenat, т.е. един villager Fenat. Да. Ето тук моето семейство. Да. Опа. Добре. Ето тук фермичка за уит и за моркови. Ако имате някои мнения за фермата, т.е. ако трябваше да направя автоматична, да пишете, ако не трябваше да се остане така както е сега, можете да пишете в коментарите. Стига да не е с фамилия, може Fenat да напише за това какво мисли. И така, да, значи това е, това са ми постройките. Линк към канала на Fenat ще го има в описанието, да се абонирате за него. Така. И аз, нали, в клипа на Fenat ще се запиша, нали, с там каквото трябваше да напиша, за да се запиша. Да. И да. Дано сте ме одобрили. Аз бях CreativeBG и чао!